Цел на научно-приложният проект «Визия за развитие на въоръжените сили на България до 2035 година» е да помогне за консолидирането на усилията за модернизацията, превъоръжаването и развитието на базовата структура на въоръжените сили. Това каза министърът на отбраната Ангел Найденов при представянето му във Военна академия Георги Стойков Раковски. Той изтъкна, че успешното приключване на проекта е предпоставка за осигуряване на политически и обществен консенсус, последователност, прозрачност и приемственост в развитие на въоръжените сили. Този проект е опит да се представи едно желано състояние на въоръжените сили към 2035 година, но преследва и по-амбициозни и широко обхватни цели. Дали визия 2035 е издържала проверката на времето, ще се разбере след много години. За целта обаче е необходимо да продължите да се придържате към максимална обективност в оценките и най-вече в очакванията си, като се абстрахирате от ситуацията на днешния ден. Министърът на отбраната заяви, че резултатите от работата по проекта могат да окажат влияние върху отбранителното планиране в дългосрочен план. Той обаче посочи, че предвид бързия напредък на науката и технологиите е трудно да се направят точни прогнози и разчети за толкова години напред. Не е лесно да се прогнозира развитието на науката, техниката, особено на информационните технологии, чиято динамика може да доведе до там, че въоръжение, които днес приемаме като безспорно необходими, може след 15-20 години да се окажат остарели, малко ефективни и вече ненужни. Освен това, 2 десетилетия могат да се окажат и срок, през който да се утвърдят оръжия, които днес са обект на интерес по-скоро на научната фантастика. Министър Найденов акцентира и на необходимостта да се дефинира какви типове способности са ни необходими, за да можем като адекватен съюзник в НАТО и член на Европейския съюз да отговорим на възможните рискове и заплахи в този времеви хоризонт. Надявам се, че крайният резултат ще отговори в максимална степен на изискванията на средата за сигурност, на потребностите на страната, като член на НАТО и на Европейския съюз, и ще бъде съобразен с ресурсните ни възможности. Научният форум се организира от Института за перспективни изследвания за отбрана. На него бяха представени първите резултати от изследвания в областите геополитическа среда за сигурност, ролята на човешкия фактор в сигурността и отбраната, наука и технологии, икономика и ресурси и околна среда и въоръжени сили.